Истинска война за пациенти се развихри в Пловдив, след като 20 полицаи щурмуваха медицинска лаборатория. Какъв е залога в града под тепетата? Започва жега. Аз съм Любомир Огнянов. Разкази за убийства, проституция и наркотици. Подобни истории разказах в жега през този телевизионен сезон. Затворници, осъдени за грабежи и убийства, избираха тази трибуна, за да разкрият своите тайни. Историята, която следва, е далеч от тази картина, но е доста притеснителна, защото засяга здравето на всеки един от нас. В края на месец април 20 полицаи от икономическа полиция, предвождани от прокурор, щурмуват медицинска лаборатория в Пловдив. Обикновено подобно струпване на органите на реда се среща при операции, насочени срещу наркодепа. В случая обаче се прави изключение. Мишената е тази лаборатория – Милап. Оказва се, че бизнесът с лабораториите е пазар, който носи оборот около 100 000 лева месечно. Печалбата през миналата година на лабораторията е над 300 000 лева. Да се привлекат обаче клиенти, разбирайте лекари и пациенти, очевидно е битка за оцеляване в бранша. 2 месеца след операцията, лабораторията продължава да е затворена, а вътре има стотици кръвни проби. Възможно ли е да избухне зараза? Отговорите следват сега. Когато на 22 април Николета Димитрова излиза от собствената си лаборатория, не си и помисля, че денят ще се превърне в кошмар. Някъде около 16 часа излязох през тази врата, за да свърша работа и към мен се впуснаха около 4-5 цивилни мъже, които си представиха документи, че са икономическа полиция. Казаха, че идват за обиск и изземване на неща от лабораторията. След което тръгнахме нагоре по стълбите към работните помещения, които са на 3-ти етаж. Тоест те са ви разпознали и са знаели кога търсят? Да, знаеха, защото цитираха номера на служебния ми автомобил и къде е паркиран към този момент, а знаеха също и името ми. Вие да не би да сте била често арестувана, че сте толкова позната на икономическа полиция? Ами за пръв път ми се случва да се сблъскам с органите на вътрешния ред. В този момент в лабораторията на работа са 20 на души. Полицаите пресрещат и куриерите, които разнасят кръвните проби от Пазарджик и Кърджали. Един от тях е Тодор Захариев. След приключване на моя работен ден, съответно стигнах до лабораторията и още преди да съм отворил вратата, дойде един господин, който се представя, каза само икономическа полиция и нищо питах за какво става въпрос, нищо, ще ви обясним, вика горе. Така или иначе ни обясниха, викам, добре, защо трябва да се качвам горе, кажете ми какво. Дойдеха изведнъж повече хора, може би един бус към 15 човека, никой нищо не казва, никой нищо не се представя. И така, ние в суматохата, в стреса, нали, качих се горе и така, взеха ми чантата, описаха чантата. Значи ти се прибираш от Кърджали, от курс. А в тази чанта, която си носил, какво има? Ами биологичен материал. Това са кръвни проби за изследване. На пациенти, които са от Кърджали взети и са транспортирани в Пловдив. Да, абсолютно. И сега, когато са конфискувани тези проби, къде са? Ами, не знам, предполагам, че не са изработени и са в икономическа полиция или в лабораторията. Са ги оставили те, самите икономическата полиция. По стълбите ги попитах дали имат прокурорска заповед. Отговориха ми, че си водят цял прокурор. Тоест аз към този момент не съм видяла прокурорска заповед. След това ги попитах, че искам да извикам адвокат. Казаха ми, че нямам нужда от адвокат. Полицаите ви казаха, че нямате нужда от адвокат? Да, казаха, че нямаме нужда от адвокат. След което ги предупредих, че в лабораторията имам бременно момиче, след което ми поставиха един полицай за охрана в офиса ми и там престоях до около 22 часа и 30. Бременното момиче, за което говори Николета Димитрова, се казва Бехие Озун. Тя е биолог в лабораторията. Още с влизането на полицаите тя казва, че е бременна, но въпреки това е отведена в полицията за събеседване. 9 часа по-късно, около 1 през нощта, на жената й става лошо и получава сърцебиене. Въпреки това не е освободена. Напуска полицията 2 часа по-късно, около 3 часа и 15 през нощта. На следващия ден тя е прегледана и е поставена диагноза застрашаващ аборт, следствие на преживян стрес. Цялата операция се води от заместник районния прокурор на Пловдив Йорданка Тилова. Производството е по подозрение за издавани фиктивни изследвания от Милап, за които са получавани пари от здравната каса. В единственото си изявление пред местни журналисти прокурор Тилова казва:
Такива обороти имат едни от водещите лаборатории, които са вързани към съответните здравни заведения, обикновено клиники и университетски болници. Рядко частна лаборатория може да стигне такива обороти, още повече в сградата няма обозначителни табели. Търся прокурор Тилова на работното й място. Оказва се, че тя е в дълга отпуска и е заминала за Франция. Нейната началничка, районният прокурор на Пловдив Гергана Мотафова, също не е на работа. Прокурорът Атанас Илиев, който е говорител на районната прокуратура, пък се оказа, че преди дни е счупил крак и също отсъства. Така в цялата районна прокуратура не успях да открия човек, който да потвърди или отрече, че върху лаборантите е упражнен психологически натиск. Адвокат Дарина Тодорова, която е поела защитата на служителите, обаче е категорична, че става въпрос за нарушаване на права. Често ли се случва в Пловдив 20 полицаи да атакуват лаборатория, да задържат толкова много лаборанти? Това е нормална практика ли в този град? До този момент аз не съм чувала да се е провела друга такава акция, при която 20 полицаи да нахлуят в дадена фирма или лаборатория, в случая както е, и да извършат такава зрелищна акция, както се е случило в настоящия случай с тази лаборатория МИЛАП. Заради действията на служителите на реда е сезиран инспектората към Министерството на правосъдието и инспектората на МВР, които извършват проверки в момента. Защитниците на лаборантите са подготвили и вече депозирали жалби по Закона за отговорност на държавата за така нареченото скрито задържане. На практика лаборантите не са били арестувани, а са били, както са се изразили полицаите, на събеседване в продължение на 11 часа. В процедурата са участвали двама дознатели – Георги Георгиев и Ваня Георгиева. Независимо от еднаквите фамилии, двамата нямат роднинска връзка. Каква обаче е реакцията на областната дирекция на МВР, след като се поинтересувах от случая? Историята продължава. Независимо, че в операцията срещу лаборатория МИЛАП участват около 20 полицаи, най-странното е, че акцията не е отразена в бюлетина на МВР. Полицай беше поставен точно заради това. Не ми даваха възможност да говоря по телефона, да отговарям на обаждания, камо ли да се обадя на адвокат. А прокурора обясни ли действията си по някакъв начин? В крайна сметка, аз така и не разбрах коя е прокурорката, но разбрах, че за някаква документална измама става въпрос. Искал ли си адвокат, между другото? Ами да. Исках. Даже, вече като се поосъзнах първите 5-6 минути, викам, кажете за какво става въпрос, защо ме карате тук, седнете. Викам, искам да си отида, примерно. Защо? Не може да си отидеш. Добре, защо? Кажете, арестуван ли съм, телефона ми звъна, искам да дигна телефона, няма да дигнеш телефона. Колко време продължи това? Значи в лабораторията горе-долу 2 часа седяхме, после оттам ни конфискуваха автомобилите, закараха без също, даже и тогава казах, мога ли да си ходя от тук? Не може, сега ще давате показания и така. След това в областната дирекция? Да, абсолютно, точно в икономическа полиция, това е на трето районно. Там колко време? Там фактически от 7 часа до 5 часа сутринта задържах. През това време съм бил разпитван 2 пъти. Са близо 11 часа. Абсолютно, да. Значи от 4 часа, откакто ме задържаха, чак в 5 часа ме пуснах. Сутринта? Сутринта, разбира се, да. Ти семейен ли си? Да, семейен съм, имам дете. Жена ти през това време не се ли притесняваше? Какво се случва? Сигурно се е притеснявала, да. Имаше ли връзка с нея? Нямаше как да звънне, не, нямах. Често ли се случва да се препоръчва да не се влиза в контакт с адвокат? По принцип, напротив. Практика е навсякъде да се препоръчва да бъде осъществена такава връзка с адвокат, защото това е едно гарантирано право на всеки гражданин и най-малкото в такива ситуации, след като е сметнато, че случай е твърде значим, твърде страшен, при едно такова задържане, да, би следвало даже да се свържат с адвокат. Нещо, което им е гарантирано от закона, от Конституцията. Вие като юрист, къде мислите, че са най-големите пропуски в тази акция? Първото, което прави впечатление, е именно начина, по който 20 от полицаи са нахули в лабораторията. Не е имало, доколкото съм запозната, обясняване или предявяване на обвиненията, не е имало разяснение в каква връзка се прави това. Следващия момент същите са откарани за разпит или за събеседване, както им е било съобщено, без също да им се даде право на телефонен разговор, на адвокат, няма ли са право да
комуникират помежду си. И най-фрапиращото в случая е, че между тези всички служители е имало и бременна жена, и която пък вече има доста последици за нея. И нали, искам тук да отбележа, че именно заради репресивните мерки, които са взети към тези служители, те всички са завели дела спрямо действията на полицаите. След толкова обвинения реших да потърся дознателя Ваня Георгиева по телефона. Интересуваме дали тя е ставала свидетел на подобно драстично ограничаване на правата на лаборантите. Няма такова нещо. Вие смятате ли, че аз мога да държа някакви хора на сила и да покажа така нататък? Няма такова нещо, плюс това няма как да ви знам каквато е да била информация. Аз предполагам. Знам кой те е свързал, защо и какви неща е говорил. И нямам никакво отношение към това, да ви кажа. Вие сте дознател, няма как да нямате някакво отношение към това. Затова ви се обаждам, за да проверя дали това е истина. Ами, да, ви казвам, че наистина, това не знам дали има някакво значение и за вас, така че... Има определено. Ами няма как да бъде истина това. Вие смятате ли, че някакви хора могат да бъдат държани на сила? Да. Аз не смятам, че аз такова нещо не съм виждала, че да ви кажа, откакто работя. Добре. Бъдат държани на сила, без адвокати, без каквито права, които имат. На никой правата не са ограничавани със сигурност. Поне в мое присъствие и смятам, че е присъствието на други колеги. Искам само да ви попитам, тъй като има и така доста информация в електронни медии, че тези кръвни проби, които стоят там в запечатаната лаборатория... Няма да ви кажа и не мога да ви кажа. Ами не, въпросът е дали се застрашава здравето на хората в кооперацията или в близките блокове, защото... Разбира се, че има, вижте сега, аз каква съм, защото не знам този телефон, откъде го имате, има прокурор по досъдебното производство. Единствената информация, която може да дава, е той или с негово разрешение. Да, тя е за съжаление във Франция на почивка. Да, мисля, че да. И арестуван ли се до сега? Не съм бил арестуван, аз затова просто не знах за какво става въпрос. По принцип, те казват, нали, че по принцип не съм арестуван. Добре, защо не ме пустите да си отидем? Не може. Тук ще стоите, отивам до тоалетната, идват с мен, искам да излеза да пуша пак с мен. Добре, защо по този начин абсолютно нищо не казват. Нито знам едно име на полицай или нещо. Никой не ми се е представил лично, нали, да ми каже, аз съм примерно еди кой си, нали, господине, имате еди какво страшно арогантно държание, говорени на ти. Първо горе като се качих, ти сега ще седиш тук, ти това, какво има в тая чанта, и ни такъви, просто какво да ви кажа. Това не е нормално за 21 век, такова отношение. Това е точно полицейщина, разбирате ли? И този разговор да спре до тук. Може да спре винаги, когато пожелаете, но все пак... Мисля, че е редно вече да спре разговора, не. Ами все пак дължите отговори на хората, които и... Хора никога не дължа отговора на този, на който трябва. Аз съм го дал, но не и на вас. Мисля, че пак разберете неправилно. Няма какво да ви кажа, просто нямам право. Обърнах се официално към областната дирекция на МВР в Пловдив с въпроси дали имат данни за нарушени права на лаборантите. Искането обаче предизвика истински смут и след трескави разговори по етажите на полицията. Отговор получих от прес-центъра на МВР, но в София. Отговорът беше, че не може да ми бъде даден отговор. За разлика от лаборантите, държани 11 часа в полицията, собственичката на лабораторията Николета Димитрова и управителката Милена Божилова са задържани с прокурорско постановление за цели 72 часа. Според защитата най-любопитното е, че автор на постановлението е не наблюдаващия прокурор Йорданка Тилова, а друг прокурор Ваня Христева. Буди недоумение факта на задържане на едноличната собственичка и на управителката на фирмата за 72 часа. Приемете, че едно такова задържане да сме чели по медиите, че се случва само единствено за някакви големи издирвани престъпници, а не за един човек, за който след тези 72 часа е обвинен в документна измама. Не смятам, че този човек може да извърши някакво огромно престъпление и е необходимо именно такова продължително задържане. Веднага след операцията са конфискувани и 4 от служебните автомобили на лабораторията. Всъщност, те са лизингови и не са собственост на Милап, но въпреки това са репатрирани в паркинга на Пътна полиция. Откриваме ги там. Бдителен служител веднага вижда в нас нещо подозрително. Какво снимате? Там е Николи. Никакви отношения. Не сме на улицата. Не сме на улицата, ама. Да е. След като става ясно, че журналистите в България все още не се нуждаят от разрешение за да снимат на обществено място, мъжът кротко се прибира на работното си място зад бодливата тел.
До тук са странните полицейски действия. Още когато влязох в Пловдив, не спрях да се чудя какво може да доведе до такъв полицейски щурм. Каква всъщност е причината мишена на подобна операция да стане лаборатория, която изследва кръв и урина? Причината се оказа по-български тривиална – конкуренция. В официална позиция атакуваната лаборатория МИЛАБ определя действията на прокуратурата и полицията в Пловдив като фактическа присъда над фирмата. Как се обяснявате изобщо тази операция? Ами аз смятам, че това е абсолютно преднамерено. Смятам, че сме били наклеветени. Смятам, че някаква поръчка, защото не мога да си обясня да съм чак толкова важна за България, аз и лабораторията ми, да бъдем подложени на подобни унижения, на подобно опетняване на моето име, на името на колегите ми и в момента да се чувстваме като престъпници, които трябва да се защитават. Да не би да става въпрос за нелоялна конкуренция? Ами почти съм убедена, че става въпрос за нелоялна конкуренция. Съмненията на служителите на МИЛАБ за тази нелоялна конкуренция падат върху една от големите лаборатории в Пловдив. Затова се срещам рано сутринта с търговския представител на тази лаборатория, доктор Георги Куманов. Няколко колебания от страна на клиентите, които изчакват, изглежда, нещата да станат ясни по отношение на тях. И има едно колебание също така, колкото разбирам, има и един страх, в смисъл да извършват подобен тип дейност, предвид на това, че явно са имали някакви въздействия от страна на органите, на прокуратурата и така нататък. Знаете ли какво ми казаха, че до тях достигали слухове, че вие обикаляте джипитата и им казвате, виждате ли какво стана с МИЛАБ, внимайте с кого работите, работете с нас, защото иначе ще ви се случи също. Не, не, по-скоро не. Не бихме оказвали така. Скоро не или не? Не бихме оказвали така манипулация по този начин. Гледаме, въпреки че си има маркетингови похвати, които да привлечат по някакъв начин партньори. Маркетингов подход ли? Има маркетингов похват, но не е този, по който да се манипулират. Чрез, примерно, неблагополучието на друга структура, която изпълнява подобен вид дейност. Обвиненията към МИЛАБ са, че са извършвали фиктивни изследвания, за които са получавали средства от здравната каса. По отчет там са правени 5000 изследвания месечно. От ръководството обаче обясняват, че само в един от секторите на лабораторията могат да се правят 1600 изследвания всеки ден или 35 000 всеки месец. Крадете ли често от здравната каса? Ами не ми се е случвало до сега. Още повече, че ние многократно сме проверявани от здравна каса. Те правят съпоставки на предадените документи и чак след като установят, че няма разминавания, те пристъпват към плащане. До този момент не сме имали такива проблеми. Хората от МИЛАБ ми казаха, че доста странно е наистина да влязат икономическа полиция, прокурори, следователи. Често ли се случва това в Пловдив? Те ми казаха, че за първи път са свидетели на подобно нещо. Вие изобщо как определяте това? Нормално ли? Не е нормално. Не е нормално. Що ви подозират вас в тази некоректна конкурентна битка? Не, при нас не. В никакъв случай ние не използваме такива похвати. По-скоро срещу нас се използват по други форми. Вас не ви арестуват? Не. Или са ви арестували вас? Не. Изненадайте ме. Значи това е метод, който е добре планиран и добре подкрепен, изглежда с доказателства. Съвсем съзнателно, за да се извърши и да се тази процедура по отношение на тях. Какъв е пътя на едно изследване? Попитах националния консултант по клинична лаборатория, доцент доктор Маргаритка Бончева. Пациент отива в лабораторията с направление от лекаря, който го изпраща, в което направление са указани изследванията, които трябва да бъдат извършени. Лабораторията взима този документ, обработва пациента, т.е. взима му кръв, прави анализите, след това попълва същия документ, че са извършени тези анализи, като слага име на лекаря, който е титуляр на лабораторията и тя не прилага копия от извършени анализи, а само документ, че тези анализи са извършени и това отива на отчет в касата. Тоест, ако ние решиме само да се играем на документи,
Може да стане така, че една лаборатория да получава направления, да ги препраща към касата и тя да не извършва никаква дейност. Как може да се улови това? Това може да се улови по много начини. Първо, да се провери дали пациентите имат венепункция, да се разпитат пациентите, дали те са ходили в лабораторията, дали им е взимана кръв, дали са получили резултати те. Защото може да има също някакви отпечатани резултати, които да стигнат при GP-то, без да има пак пациент по средата. Дали разследването е дало някакъв резултат, обаче знае само наблюдаващия прокурор Йорданка Тилова. Представете си да сте дали кръв и да трябва да давате обяснение в полицията. В същото време прокурорът отказва да отвори лабораторията без обяснение за причината. Възможно ли е обаче да тръгне зараза от МИЛАП? Отговорът на специалистите след рекламите. Останете с нас. Повече от 2 месеца лаборатория МИЛАП стои затворена, а вътре има проби от биологичен материал. По принцип те трябва да бъдат унищожавани през няколко дни. Възможно ли е това да предизвика зараза? Отговорите сега. Елементарният скринингов тест за пациент включва 3 проветки за изследване на пълната кръвна картина, за коагулацията и за биохимичните съставки на кръвта. Колко време тези проветки трябва да бъдат унищожени? Тези проветки са затворени. Те могат да бъдат оставени в хладилник доста дълго време. В смисъл, до седмица-две. Но няма такава практика да се съхраняват в хладилник. Обикновено се прибират в контейнерите, които са специално дадени за това. Лабораторията е затворена с огромни количества биологичен материал, който до този момент вече 2 месеца и половина не е изнесен. Част от биологичния материал се намира в хладилника, а друга част се намира в така нареченото помещение за съхраняване на опасни отпадъци, където си има някакви технологични срокове, в които може да стои. Освен това, апаратурата в момента е подложена на атмосферните условия, които при тези жеги са изключително неподходящи. Част от апаратурата дори не е изключена от мрежата и аз имам огромни съмнения, че при отварянето на лабораторията тя ще бъде в изправност да работи. Ако са минали 2 месеца и достъп на квалифициран персонал до този хладилник и тези контейнери няма, може ли тези биологични проби да бъдат опасни за хората, които живеят около лабораторията? Определено бих казала, че не би трябвало да бъдат опасни. Защо? Защото контейнера се затваря по начин, че да няма контакт с външната среда. Той може вътре да се развиват някакви микроорганизми, но те са затворени. Няма контакт с външната среда. Кръвта, която е в хладилник, тя също е в една затворена проветка. И тя, като такъв съхраняван в хладилник биологичен материал, тя не може да бъде опасна. Независимо, че пробите не са опасни, е задължително те да бъдат унищожени, съветват специалистите. Още интересни криминални истории очаквайте следващата неделя. Айде пак, извиняйте. Айде пак 3, 2, 1. Още интересни криминални истории очаквайте следващата неделя. До тогава очаквам вашите коментари на Фейсбук страницата на предаването. Благодаря ви за доверието.